да дефинира фактическа обстановка, аз ще му я дефинирам в случая с сестра ми. Тя преминава на пешеходна пътека тип зебра, където, да му поясня, там пешеходеца е с предимство на тази пешеходна пътека. И той, при положение, че знае, в окръга на тази пешеходна пътека има три училища. Той е със служебен автомобил, изпълнява служебни задължения. Съответно, трябва да съобрази, че има три училища, има пешеходна пътека и 20 метра по-надолу автобусна спирка. Сестра ми е пометена, екзекутирана на момента от господин Щерев. Той не потърси по никакъв повод лично нашето семейство до ден днешен. Искам да му кажа, ако има морал, някаква етика, да си подаде оставката и да ни заслужава подобна личност, да има каквато да намеси в община Бургас. Това е най-добрият град за живеене в града. Благодарна сме на кмета Димитър Николов за голямото съдействие, което ни оказа за погребалната церемония. И да благодаря на майката на Валя, която и организацията Червена пътека за Валя, която застана зад нас и нашето семейство, да ни помогне в този момент, за да се даде публичност на случая и убийците по пътя да изчезнат, да се забрави това, надявам се. Лично ме съмняваш, това ще е последния случай с сестра ми. Да бъде последния. На 22 февруари, когато ще почетим 40 дни от смъртта на сестра ми, ние на памет ще положим на Димитър Димов по едно цвете и призвавам всички бургазли, всички граждани с подобни случаи на смърт на пътя и които, надявам се, други, които дано никога не разберат какво е това, да дойдат и да почитат паметта на сестра ми. Допълнително ще бъде уточнен часа, денят е събота, за да може да присъстват повече бургазли и се надявам, че ще има действително този път демокрация и гражданите действително да са равни. Не господин общинар или обикновения гражданин. Всички сме пред закона равнопоставени. Той също го знае, господин Щерев. Възрастта му е преклонна. 60 години. Нека да си направи един медицински тест, дали все още става за шофьор. Аз му предлагам това просто като съвет да не помети някое друго дете и след това да ходи да си отваря някой строеж на мол в Кайзерслаутен. Благодаря ви. Пред съда за какво ще настоявате? Пред съда за осъдителна присъда, за нематериални щети и за убийство. Било непредумишлено убийство, но в случая, както фактическата обстановка показва, че той е видял, така може да кажем, че може би голяма несъобразеност да се мини по друг член. Скоростта му също е с тези наранявания доста висока. Ефективна присъда. Ефективна присъда определено.